този резултат показва едно, че самия бизнес не желае повече да работи така. Аз съм напълно убеден, че голяма част от нашите господаватели са бизнесмени, които със сигурност са чакали този момент да могат да пуснат бюлетината по този начин, за да не се страхуват повече за собствения бизнес и да не се чувстват зависими от това. Пътните фирми относително бяха доволни накрая, след 10-тия месец, защото те получиха работа в рамките на магистралите, които получиха хоризонт да се строят. Не се налагаше да връщат пари и разбраха, че те могат да работят и като пътни фирми, а не да работят като фирми, които са зависими. Защото всяка фирма, която счита, че има потенциал в себе си, а със сигурност има фирми с потенциал, те ще предпочитат този модел. И вярвайте, че когато фирмите, които работят в България истински, когато усетят, че може държавата да помага малко, но за сметка на това да не им пречи, те това искат. Фирмите в България искат това. Хората искат точно това. Искат един нормален ред в държавата, искат една справедливост, искат да могат да си подредат бизнеса. И тогава бизнесът ще върви. И когато той върви планирано, той ще върви по-добре, заплатите на хората ще бъдат по-добри, държавата ще получава по-голям приход като данъци. Много е просто. Когато обаче фирмите са подложени на натиск, подложени са непрекъснато на промяни, включително законодателство, които са в полза на едни или други интереси, но не в полза на обществото, фирмите не знаят как да направят своя бизнес план. Разбира се, че е така.